Ако искате да гледате другия матч, можете да отидете на Twitch TV Heroes of the Storm BG, където се излъчва един от матчовете и също така Easy Games vs Twitch TV шопската салата. Int 24 HLTV се излъчва трети от матчовете. Така като гледам драфта, все още няма нито един от отборите, който да е завършил две от игрите, така че не е имало някакви разни странни бързи игри, примерно 10 минути. Защото и това се е случвало. Разбира се, но както казах, съмняваме този път да има такива бързи динамични игри. Повечето хора ще играят по-предпазливо. Така като гледа победителят от Vendetta и Youth Group BG ще се изправи срещу победителят от Shurima и I Am The Queen, да. Като мисля, че Shurima и I Am The Queen се излъчва в момента HLA 4. Да, така. Все още чакаме хост на играта. Мет, ти как ме чуваш? Аз добре те чувам. Добре, чудесно. Тъй като имах малко статичен шум и си помислих дали не от скайп връзката, но... Не, от шума в ушите ти. Главата не те Разбира се. слуша. Главата не те слуша. Разбира се. Според теб, между другото, дали ще видим Заря и от двата отбора? Надявам се. Имах предвид статистиките и това, което успя да направи миналата игра. За мен ще бъде нелогично, ако един отбор заложи на Заря и другия няма също. Тъй като продължавам да мисля, че това е доста опа герой. Вече много зависи също и самите отбори как са играли, какви пикове са им най-силните пикове, ако мога така да се изразя. Разбира се, това, че има Заря в един отбор, не значи, че този отбор автоматично ще спечели или нещо от този сорт. За да съм честен, по-ма чуди не това, че бях пикнали, че нито един от двата отбора не я е баннал. Анна, да, между другото. Аз мислех, че това ще е един от пермабан героите на този турнир. Обаче нямаше... смисъл, окей, нали, не искаш да я пикнеш, може би си замислил някаква компилация, която, нали, се завърта покрай други герои. Но наистина това страшно много ме чуди, нали, че не беше баната, тъй като, както видяхме, този герой в момента може да има доста силен импакт върху играта. Тя е рейндж, доста смисъл като цяло е танки, не е сквиши. Демиджът, който прави, също е доста стабилен. Да не говорим, че улта и този, който го пуска на земята и реално събира всичките герои на едно място, в един тимфайт може да наклони адски много везните. Наистина ще ми е интересно този пик и тази игра как ще се развие. Дали ще се опитат да заложат малко по-на-дефанзивна игра или пак ще бъдат по-агресивни. И вече сме в играта. Виждаш ли играта ти? Всичко окей от това страна? Виждам един перма-аксепт, който се цъка. Или това е... Да, отново виждаме, че в Заря е била пикната от отбора на Vendetta. Наистина не знам защо Youth Group България не са я баннали, но те си знаят все пак. Те са тези, които са на бойното поле.
Чакаме сега само да започне и играта. Май единия само от играчите чакаме в момента да даде, че е ready. И ти сито, отново на бойното поле, един от любимите ми герои. Аз мисля, че всичко, с което можеш да се хвърляш сам на петима, е от любимите ти герои. Разбира се. Цялата цака е да се измъкнеш след това, но... Интересен пик на скинове, бих казал. Аз между другото, в момента така като гледам на Youth Group България, мисля, че повече ще разчитат на рейндж като цяло демиджа, може би ще разчитат на това, че ще могат да полкват опонента, докато го свалят на по-малко кръв и след това да ингейджнат в тимфайта. Ще ми е интересно да видя дали ще успяват да държат Заря под контрол. Заря и Моралес отново заедно. Това е... Интересен пик между другото е Брайтвинга като съпорт, тъй като той е доста... Има доста странни механики, така да се каже. Хила му не е точно това, което очакваш да търсиш. Изисква това да си близо до играча, който искаш да хилнеш. Разбира се, коментара е много красив по време на игра. Дай му жега. Хай, искам да поздравя мама, тати и цялото семейство. Аз съм сигурен, че те в момента го гледат с затен дъх от вкъщи. Сега ще видим дали отново ще има размяна на мида. Почти съм сигурен, че ще стигна до фърстблот още сега и... Размениха известно количество демидж, но като цяло дизенгейджнаха. Нито един от отборите не иска толкова рано в играта да go in, all in, както се казва. Сивана се отива сама, като кажем така, никой от отбора на Вендета. Неробиан Кинга сега отива да пречи на Силванаса. Като цяло се разделиха сравнително равномерно. Единствената разлика е, че долу са 2 на 1, а на мидлейна останаха 2 на 3. Но мидлейна, така като гледам, мидлейна без доста проблеми, добре мисля, се че справя. Да. 2 на 3 в този тип комбинация Ли и Сезария е... Да, Лиминга с Заря могат да изсипят едно доста голямо количество демидж, което пасивният хил на Брайтвинга не съм сигурен, че може да го компенсира. Сте се заформили Лимингът горе отиде сега, обаче това се използва своя дисплейсмент и трябва да се измъкне. Сега тук още един опит за ганг. Успяха да се измъкнат, обаче хванаха дрядата. На каква кръв се измъкна просто на един удар. Много добре изиграно от страна на Anger Fist. Принудиха дрядата да се изтегли на фонтан. Така, сега виждаме вече се опитват да контролират пилоните, за да могат да се мъннат тези мои така любими големи. Не искам дори да го коментирам, това е една от най-образите карти и тук win rate ми е отрицателен. Да съм честен, тук много зависи наистина какъв голем ще успееш да хванеш, тъй като някои от големите наистина могат адски много да пушнат лейн и да дадат едно доста голямо предимство на отбора ти. Затова трябва да следиш като цяло за какви големи се биеш и като цяло да следиш така карта. В момента се сбиха дали Моралес май ще си замине. Моралес е долу. Добре, Нерубиена се издърпва. се избъква, много добър стън от тук от TTC-то. TTC-то в момента е сам срещу трима, TTC-то е долу.
Фалстада е на много малко кръв. В момента буквално е на една магия на Лиминга. Лиминг го уби. Отново порази. 2 на 2. На Рубиана ще се опита да се издърпа. Да, на Рубина обаче за съжаление на много малко кръв. Лиминга не съм сигурен, че може да удържи сама двамата на пилона, а от тук може да зависи Рубиана обаче не се цялата изтекли. игра. Се опитва да... Ето го. Моралес се Моралес. Докато Моралес е тук, този пилон е за тях. Да, И от груп България, да, просто тук. се отказаха, видяха, че няма да могат да спрат на време пилона. Сега с този голем Вендета ще бутат. Мортирите са доста тежки като демидж. Да, този мортър като цяло не прави кой знае какво, но просто демиджа му по сгради Който е нанася доста на голям. сградите, начина по който бута лейна е доста тежък. Мисля, че ще се издърпат без да се Ще убили се издърпат, Фортреса, да. няма да рискуват, въпреки че тук сега Керигана се опита да енгейджне, ETC-то добре ги избута обаче. Фортрес е буквално на 2 удара, но все пак и от груп България успяха да спрат натиска върху лейна. Ще видим сега, май и Вендета просто ще се пръснат по лейновете, за да могат да увеличат още малко експириенс. предимството си от експириенс, да. 7 на 7 са вече нивата. Въпреки че с почти 2/3 левел Вендета в момента водят в Experience рейса. Между другото, киловете са едва 2 на 3, а след този динамичен трейд и като цяло битката, която беше напред-назад с размяна на герои, размяна на магии, очаквах също да имат доста повече килове от тази ситуация. Но едва 5 кила са се разделили между двата отбора. И мен ме изненада, че нямаше цялостен тим лайп. Кериган сега обаче няма май от нейният отбор, тя е сама. Дали ще успее да убие Фалстада? Ето дойдоха зарята. Фалстада си замина, Брайтвинга обаче ще се измъкне зад сигурността на количките. Пилона след малко ще се активира, има 10 секунди. Мисля, че в момента ще се върнат просто да хилнат и след това ще контестват пилона. Успяха да бутнат Фортреса горе, все пак не успяха да удържат на прешера и от груп България. Мисля, че най-доброто нещо, което могат да направят в момента е просто да се върнат, да се напълнят и след това да отидат да контестват пилона, защото Вендета вече започнаха да чистят миньоните. Ако вземат и този Колосус, може да загубят и мидлейн тауъра си, което ще е доста... Имайки преди, че това е Аркейн, ако не ме лъже паметта, пуша може да е много тежък. О, да. Аркейн Колоса, между другото, мисля, че е един от най-силните в играта на тази карта. Тъй като тези гадостите, които ги слага по земята, дето се въртят и правят демидж, просто не ти позволяват много пространство, където да можеш да маневрираш и като цяло да се движиш с героя си. И от груп България мисля, че дори се отказаха въобще да се опитват да контестват този. Доста добре ги контрираха тук. Въпреки, че успяха все пак, нали, да вземат едно убийство от цялата работа на цената на двама. Доста бързо свалят между другото Колоса, което е добре. Мисля, че Вендета тук вместо да се опитват да бутат кулите, трябваше да се опитат да задържат Колоса по-дълго време жив. Тук доста добре се справиха с ситуацията като цяло и до груп България. Само 2 коли загубиха. Тук обаче дриадата беше доста добре отнесена. ETC-то страхотен от успя да хване 4 от противникови отбор в него. Виждате наистина на
каква кръв просто са си измъквали героите от Вендета. Тук Керигана поизостана назад, дали Фалстада ще се опита, да. Тук просто според мен много добре го бейтна. Просто с отборниците на Керигана чакаха брата възможност Фалстада да енгейджне и те да се върнат, за да го съберат. В момента мисля, че Вендета най-добрият избор, който могат да направят, е да дизенгейджнат и просто да се пръснат по лейновете. Единственият все още стоящ лейн е ботъм лейна от страна на Youth Group България. Ето и малко минини за Зарята обаче тук хванаха на много малко кръв. Дали ще успее да се измъкне? Да, тук много добър стън от страна на Нерубиана. Фалстада. Брайтвинга се телепортира върху него, за да се опита да го спаси. Фалстада обаче... Фалстада също падна. Много лошо се наби тук между кулите. Брайтвинга сега и той, въпреки че се опита да спаси своя съотборник, мисля, че... Дали ще успее да се измъкне? Не, Керигана тук ще го пресрещне. И Брайтвинга, страхотен блинк от негова страна, наистина, смисъл, невероятна реакция беше това, че успя да се измъкне. Доста добър плей с Брайтвинга. Това беше много кофти ситуация за Youth Group BG. Те въпреки всичко загубиха двама от своите играчи и то точно когато пилона е активен. Тук ETC-то много добре се включи с улта. Перфектно поставен улт. Зарята мисля, че няма да може да се измъкне. Да, Зарята е долу. Фалстада обаче, за съжаление, много бързо го свалиха тук. Нерубина се опита да направи включване. Нерубина е долу отново. Добре. Моралес ще се опита да държи Кериган. Дали ще се изтеглят или ще се опита да харасват? Според мен ще се опитат да хараснат, но мисля, че този Колосус е за Youth Group BG. Да. Тук доста добър тимфайт като цяло. Мисля, че Таурен Чифта на тук много добре ги хвана с улта. Като цяло 3 или 4 от играчите бяха в улта на ETC-то, което позволи на Youth Group България просто да влязат и Frozen Punisher не от най-силните, но да видим дали ще успее да свалят кулата с него. Да бутнат Fortress и да продължат напред. Да, Fortress е долу. Така, мисля, че най-добре ще е тук да оставят това и да се дръпнат, тъй като сега след като свалят Колосуса, Вендета е много вероятно в момента да се обърнат и дрядата на много малко кръв и TC-то също не е на много кръв. Добре, дезингейджнаха, Вендета решиха, че няма смисъл да гонят. В момента и двата отбора просто се пръскат и събират експириенс и минияни, за да могат да поддържат прешера върху лейновете. В момента от гледна точка на лейновете Youth Group България са доста назад, тъй като в момента липсва Фортреса и на горния и на средния лейн. Следващия Колосус ще е доста решаващ според мен. Да. Ако следващия Колосус Youth Group България успеят да вземат следващия Колосус, мисля, че ще върнат играта в редата. Сега в момента Вендета се опитва да прешава долния лен, който всъщност е все още единствения лен, който седи гордо. И непокътнато, според мен по-скоро печелят време и опитват да направят някаква минимална форма на прешър,
за да държат противников отбор в напрежение. Това, което ме просветли току-що, е, че всъщност защо противникът отбор също няма Заря, защото в драфта не може да има мирър герой. Това е нещо, което забравихме да споменем. Затова значи, в което значи, че не може да има един и същи герой в двата отбора. Да, така е. Но това не пречи. Не, аз все още съм очуден, че не я баннаха. В смисъл, не виждам кой друг герой би бил по-важен за бан от Зарята, но както казахме, това са все пак отбори, които са си направили своите компилации от герои и решили са срещу какви герои не искат да играят и явно са решили, че Заря е един от героите, с които могат да се справят в момента. И от група България се опитва да ги бейтнат, тук стана тимфайт. Трябва да се опитат да дизенгейджна, обаче защо, само не разбрах тук защо се върнат двама от отбора на и от група България. Брайтвинга се измъкна на адски малко кръв, фал стада. Брайтвинга е долу, добро посрещане. ETC-то също си замина. ETC-то също е 4-0 тук Вендета просто. И ще вземат и кампа. И това е точно преди да стане активен пилона. Мисля, че много добре тайм-аутнаха този инфайт от страна на Вендета. А сега просто ще изчистят пилона и ще вземат колоса, за да могат да пушнат с него. Въпреки, че отново Fire Punisher не е чак толкова тежък, но мисля, че ще е достатъчен. Имайки предвид в момента прешера, тъй като в момента е натиснат адски много горния лейн. Средния лейн също в момента те го пушват и са оставили просто керигана да изчиства пилона. Мисля, че дори и Fire Colossus ще е доста решаващ. Сега тук мисля, че може би ще видим тимфайт. Тимфайт за последните група сили Г ще се опитат да контестват пилона. Пилона вече излезе обаче, така че Заря ще успее ли да се измъкне? Да, само фауста да беше по нея. Отново. Обаче, въпреки всичко, Punisher успяха да го вземат от Вендета. Доста късно се включиха в контеста на пилона и от група България. Сега мисля, че ще натиснат просто през мида. Ако успее да задържат достатъчно дълго време Punisher, за да стопи кулата, Fortress-а, мисля, че няма да успеят. Да. Punisher е почти бъртъл. Тук ингейдж от Нерубиана. Преследват почти. Добре, дизенгейджнаха, но въпреки всичко мисля, че ще загубят Fortress-а в този случай. Да, Fortress-а на мидлейна е долу. Кладенеца също е долу. Лейн е изчистен изцяло. Сега въпросът е тук дали ще се опитат да изчистят някои от другите лейнове или просто ще дизенгейджнат и ще регрупнат. Тук в момента Керигана много лошо се набива в долния лейн. Грешка на Керигана. Моралес много добре я поддържа. Ако се беше измъкнала, ще да дизенгейджне. Фал стада тук много добре ги задържа и четиримата успя да ги избута, обаче дали ще има достатъчно кръв и ресурси. ETC-то е долу. Дряда